Рикия, още една рикия за мен. Донасям. Значи ако знаете как мъдресах една, направо и разпорих задния двор, Верно ли бе? заклевам се в дедо Хитлер. Аре! Аре, мърши на здраве! Добър ден! Ей, Данчо, сипи им на тия малумници по едно уиски. Тръгнах, маце, ама аре ми пуснеш по-късно. Ей, Лайнари, Мария ви поръча по едно уиски. Да ви е сладко. Сипай, чиче! Аре, сипвам. Ей, маце, долей ми рехия. Криска, свърши шишето, не ми се отваря Аре, ново. сипа, амаха кучко, сипи на момците по чаша. На здраве на всички. Бояно, само не прави глупост. Той Данчо само да ми падне, ще го рипат на дедовия, докато се съмне. Гледай за то как ще го удуша. Бати кака! Ей, маце, долей ми рехия. Моя стара мамо стара. Вдигам тост към Стевка, Дрътио и Дело Хитлер. Аре, на здраве. Абе, това дрътя не мога да вари. Абе, ей, Русия! Ще стрелям на място! Не говори така за рекията, произлязла от рая. Антоне, Руси сперкал и стреще лайнардне дойбан. Да теба путката майна. Дъртя вари най-добрата рекия. Разбрали бе? Руси зрот педал скапан. Ако говориш за дъртя по този начин отново, ще ти викна цялата армия. Съжалявам, Чичо Стевчо, няма да се повтори. Само не викай Бошко праднята. Моля ти се. Ей, мойнат такъв, мога да ти помириш тъгащите от тука. Иде от Кенефа да си смениш памперса. Дрижка Фелник скапан. И тапанари скапани, умитете се от тука на минутата, че се натрискам и ще стане радиоактивно маркетинг да ми няма. Говнара! Как сме, купунджи? Кирил се насра и мирише на гад. Ти бе, тебе никой не те иска, лайнара. Така, може ли да продължа? Дойдох да разбера кой ми е сра в нощното шкафче. Сигурно беше Кирил. Това копеле омаза цялата кръчма. Кирил? Да. То лайнар шибан. Сигурен съм, че като малък е срал в хола. Лайнара! Сигика сте ми се дали, за какво приказвате, а? За пиение или за курви? Не обиждай жената, момче, баш пред тебе. Откровено се извинявам, госпожо. Между другото ми се ака. Аз те се базикам, гомното ще излезе всеки момент. Искаш ли да те заведа до Кенефа? Имам си памперс. Да, ти вчера еба ли някой? Или караше чеки пак?
Еба Гергана под един мост. Ама ей, Коцо, ти не знаеш ли тая каква пръдла е? Има слухове, че тая е голяма дрисла. Сигурен съм, че беше друга. Моята Гергана беше по-яка. Даже от Стевка. Никаква пръдла не беше. Ей, Мариче, чукала ли си се наскоро? Не. Аре да те мина. Свалям гащите и ще теба на масата. И Данчо сипи от лежащата гроздова. Кой от вас ще сака от надрътя от Колко желащата? чаши ще трае? 5? Чекай! Който не поръча, ще го еба. Сипи ми шампанско, деде. 3 чаши. На ти, на тебе. Оре на здраве, братя и сестри! На здраве! Здраве. Уи, запали ми джигеро, мале! Лайнер шибан! Кирчо би остал в шкафа, лъжец не той бан да ми лижеш ташаците. Ей, путя такъв, аз никога не лъжа. Така ли бе на мама момчето педал на сън? Поръших ти рекия Стевчо, да знаеш. Кой му дрема? Кой му Ти дреме? ме, кучко! Ще стрелям! Аре бе, Коцо, нали беше много тегъв, не съм срал никъде, имам запек. Насочил съм пищака към мадете ти. И аз също. Та пак какъв? Не съм трискал в никакво чекмедже. Май се насръхме всички! Не съм срал от миналата година, говната се събраха толкова, че станаха на камик. Не, чакай! Ти не си срал, защото имаш запек. Така ли бе, простак? Може да съм прост, ама тая рекия удрия като Майк Тайсън. Мерси, чиче, за рекията. Изгоре ми джигеро. Много е благо, Кири. Аз се издирсках в шкафчето. Уи, мазът те го свали! Няма да ви...